Дами и господа, неправилно поставени кофи в бразината, не в бразината, както това е също пътна безопасност, защото когато спреш да почиваш, е хубаво да е почистено и трябва мобилни групи да има задължително, поради причини. Също за турбичките съм против, временно да, но съм против това вече от много години. За смяна е това, което мога да кажа. Допълнително за поддръжката и за фасовете също мога да ви го кажа това нещо, както и тази страна, трябва да се поддържа, рехабилитира по право стълба, защото статично електричество и офазяването, както и в общите части в блоковото, междублоковото пространство, и допълнително е част от нещо, което за мен съм против. Също е опасно за хората от гледна точка, че е неприятно и не е много хубаво. Това, което мога ви кажа в другата част от така нареченото много мини медии и радиа, които съм създал под формата и под контрола на груп W и по-точно аз човека. Това, което мога ви кажа. Всичко добро и хубав ден пожелавам от мен, Антони Найденов. По принцип и съм инспектор от пътна безопасност, но главно съм икономист, независим експерт, да е по-лесно. По пътна безопасност да е по-лесно, тъй като е ясно точно. Иначе другото е професии, което съм го създал, реално погледнато от пътна безопасност, цяла фабрика, но тъй като нямам тая възможност да наема в частния сектор толкова финансов актив, такъв не разполагам в момента, което е съвсем нормално, тъй като имам правосъдни дела, които и оплаквания относно непреводи, където доста странно, все пак аз с лявата си ръка доста странно, само от тази страна малко да е по-лесно, водя се още така оплаквания, жалби и няма никакви преводи и отговори. За жалост най-накрая си изтеглях от сложната система молбата си. Теглена, но поради различни физики и космически сили най-накрая ще се пусна и аз това, което трябва. Надявам се да не се изстреля информацията от държавата, защото нямат право. Аз съм го публикувал това нещо. Както в Министерството на здравеопазването ги критикувам изключително много, пратил съм много оплакване по този характер в проценти и загуби относно културата за пътна безопасност от тая гледна точка и от социалните грижи и политика, министерство, двете министерства са инспектората също в правосъдието, европейското правосъдие да в кратки текстове да може да се направи и проверки, по какви причини аз и много хора не сме успели, за жалост удар под кръста от шилометърни въздушни черна и дробяла техники с мнение. Бих казал, че нямате право на мнение, защото като се дължат пари и финансови неуредици, не трябва да се месите с хора, които като мене, с хора, които реално погледнато има директори и собственици с доходи, където са на заплата, е доста смешно, е много ниско. За мнението ми. Но моята групировка, груп W от телекомуникационната компания, срещу една групировката с 300, видяхте как израснах за 5 години чудовището, зверчето малкото аз. И продължението, тъй като е тема в темите, с продължението относно Yetel, Viva.com, Bullsat.com и петия неизвестен, който все още се формира, защото не са създали верига магазини, пък аз съм създал нещо, което е подлога и основа от миналото.